И така, сега в следващите минути ще стъпим на политическия терен, не с кандидати за народни представители, а с политическите наблюдатели. Любомир Стефанов, Лидия Даскалова и Страхил Делийски. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Какво виждаме в момента на терена? Влизаме ли в така активната кулминационна фаза на предизборната кампания? Визирам и вчерашната новина, свързана с правораздавателната ни система. Номинацията е единствена на Борислав Сарафов за главен прокурор. И дали изобщо тази тема ще стане толкова интензивна като приоритетна тема в кампанията или напротив? Ще очакваме развой в 51-я парламент, каквито са и заявките на част политическите формации. Лидия, давам думата на теб. Не знам дали ще стане, но би трябвало да стане, защото това е тема, която изключително много касае цялата ни съдебна система, касае нас като отделни граждани, макар е трудно да се обясни защо, например, избор на главен прокурор, защо конституционни реформи, защо реформи в съдебната власт касаят пряко всеки един гражданин по-отделно. Това е нещо, което е трудно да се адресира към гражданите, но е много важно. За мен, честно казано, тази тема липсва в политическото говорене в момента, дали защото се изтърка, дали защото не се разбира достатъчно от кандидатите за народни представители, или просто защото има нещо друго на дневен ред, не мога да кажа. Аз като юрист я следя от доста време насам, притесняваме това, което виждам, може би в хода на разговора ще стигнем и до там да коментираме вече по същество, но за мен не се отправят много ясни, много конкретни послания за това каква е нашата визия. Ние от тук нататък на тема съдебна власт какво ще правим. И в следващото народно събрание, и в следващите, ако има такива, такива послания за мен отсъстват в момента. Добре, господин Стефанов, вземете отношение и добавям тук, умишлено ли можем пък да допуснем, че поведението на политиците да не обясняват правилно важността на този въпрос на нас, избирателите. Не, по-скоро е въпрос на ранжиране. Смятат, че тази тема вече е стъркана и не е предмет на централна избирателна кампания. Въпросът е обаче, че за мен стои проблема как органи, които са изтекал мандат и респективно не би трябвало да изпълняват функциите, които им се вменяват, в момента ще се нагърбят с това да не натресат, буквално използвам тази дума, за 7 години човек, който също е с спорен статус. Това за мен е нонсенс. От тук нататък партиите, що не го правят, именно за да не се вкарат в този обяснителен режим. Кой, защо, как, на къде и целеполагали са въобще крайната цел предвидливо или се чака конюнктурата? Да евентуално следващото събрание се изгради мнозинство, което да избере липсващите членове, те евентуално да отхвърлят тази кандидатура, което означава, че си играем на кой ще мигне пръв. Абсолютно несериозна ситуация, в която уж всички имат консенсус само за едно нещо, че държавата е изправена пред огромни предизвикателства, които не могат да бъдат отлагани повече. Да, ама и това не го чуваме в кампанията. Чуваме отново някакви заобикалки, което го отдавам на следното нещо. Този път като че ли има по-усещане, но той е поради драматичния характер на ситуацията, не поради разумност и проумяването и че е хубаво да не се говори твърде много предварително. За да могат после да се кажат някои неща, които да създадат или не мнозинство. Да видим дали интуицията ми е правилна. Може ли само допълня, няма да са 7, ще са повече от 7 години. Защото нека не забравяме, че господин Сарафов е от доста време вече временно изпълняваш, така че над 7 ще бъдат. Ако говорим колко време беше заместник на предишните главни прокурори, то е повече от всеки прокурор бил на власт. Добре, господин Делийски. Тази обраност, за която Любо говори, е видна на равнище на публичния разговор, но не съм сигурен, че тя е налична на равнище на теренната работа по време на кампанията, защото ситуацията е такава, че избирателите са кът. Няма. Пазара, както се казва, е ограничен. То ги има, ама не ходят да гласуват, да. Онези, добре, избирателите, които са склонни да отидат да гласуват, са кът. Да. И всяка партия се е затворила в това да изкопае своето, това, което може все пак да се случи, защото тези избори, освен всичко друго, са решаващи с това за всяка партия по-отделно. Дали ще се спрат процесите на разпад в някой, електоралната подкрепа надолу на други и така нататък. В този смисъл, ние имаме два паралелни свята в тази кампания, публичния и теренния, в който на единия противопоставянето трябва да втвърди избирателите собствените, за да ги все пак... И нищо друго. Никакви периферии, никакви случайни... Тук не става просто за никакви случайни гласоподаватели. Тук става просто да се извади всеки кой каквото може. С кметове, с съдебна власт, с каквито инструменти разполагаш.
И там противопоставянето си седи. А това е противопоставяне на равнище на равнището на публиката, на гражданското общество, на избирателите. А за това ми се струва, че тези срамежливи, ще ги нарека, мечти за съгласие, диалог и всичко останало след изборите, няма да помогнат да се случи някаква смислена управленска конфигурация. Добре. Или поне няма да стане толкова лесно. Добре. Лидия, какво мислиш? Ако влезем директно на този въпрос, всъщност, седми опит, успешен или по-скоро след седми опит, директно ще се стрелнем към осми опит, поради липса на коалиция, на мнозинство? Аз тези въпроси с полугадателски характер обикновено в тях сме вече избягвам. Аз ще кажа следното. Възможно е да има разбирателство, но както съм казвала и преди, не защото то е очевидно, не защото изхожда от някаква политическа логика или не защото някой идеологически се напасва с друг, а защото би се сключила договорка, дайте да се хванем заедно, за да управляваме. Това на мен ми идва малко безпринципно, но при положение, че сме в България и го наблюдаваме в годините назад, няма да е прецедент. Лошо, ако има написано управленска програма, не е лошо. Да се хванат и да управляват заедно. Лошо е, защото от моята перспектива е лошо, защото аз не виждам ние да имаме някакви големи каузи, които биха обединили два или повече политически субекта. В момента им чуш, че всеки прави кампания на без сериозни послания, може би малко предпазливо, както вече бе споделено, за това съм съгласна. И някак си се избягват теми като борба с корупция, като съдебна реформа. Темата за купуване на гласове в момента е много, много актуална. Обаче аз бих задала въпроса, защо не се повдигна в предходните избори? Защото купуване на гласове има в последните десетилетия. И включително то е ясно и за кои партии. Спецакции за купуване на гласове... Така че дали ще има нови избори, възможно е да има. Виждам, че повечето анализатори, които споделят, казват, че първо ще предстоят още избори. Аз не мога да кажа, защото може да има изненади. Може изведнъж хора, които до вчера не са си говорили или са били един срещу друг, като нищо да се обединят около някаква обща кауза, като например нека да намерим разбирателство в името на България. Това е редовно, което се лансира, така че е възможен и този сценарий. Въпросът е в името на какво? За какво ще се обединят? Добре. Върху това трябва да се постави акцента. Ако един се хване за ръка с друг, в името на какво ще бъде? Защото ние видяхме, че една от основните теми, поради които хора, които иначе не си говореха, се стиснаха за ръце, именно конституционните изменения, се оказаха напълно безмислена кауза, която беше отчетена като грешка от много избиратели. Господин Стефанов. Аз мога да кажа защо трябва да има коалиция. Това, че партиите не го разбират и да им го каже, пак няма да го променят, нито могат да го направят, защото ако можеха до сега да се го направили. То силогизъм се превежда последния начин. Има едно нещо, което се нарича национален интерес. В случая тези избори как могат да работят за него? Като произведат работеща държава. Работеща държава означава институциите в нея да си вършат работата, които минават през политически подкрепа, т.е. да има мнозинство в парламента, в изпълнителната власт, законодателната и другите да се успокоят. Ако партиите не разбират, че тяхната най-важна експлицитна функция е да стабилизират държавата по този начин, като я успокоят и позволят на всяка система да работи и коригират тези, които не работят, вместо, както тук подкрепям колегата, ексцентрично да се заиграят с конституцията, която нито и беше времето, нито и беше мястото, нито в този формат трябваше да се пипа, нито за крайния резултат, който уж трябваше да се получи. Нещата отиват от зле към по-зле. Така че по-добре без резки движения. Дайте да си представите ясно какво следва на 28 октомври. И то е, кои сме ние тия, които може да излъчим правителство, което в нормален мандат 4 годишен може да оправи държавата и да свали температурата на общественото напрежение. Оттам по едно партиите ще започнат да оправят себе си. Има ли такива в момента? Няма, разбира се. Любо, ти говориш за 4 годишен мандат, който да оправи, с което да оправи държавата. Това, ако се тръгне с такова целеполагане, няма да имаме правителство още 20 години. Защото хората мислят друг. Тук има политична супер лесна задача в момента. Ма много лесна.
И то просто да направят правителство. Никой не очаква от тях нищо друго. Просто свръхцелта е да има някакво правителство. Да върнем нормалността, няма просто да покаже такава държавата. В този смисъл, търсенето на някаква обединение няма... Много е лесна задачата. Каквото и правителство да стане, ако го има, то ще бъде добре продадено на граждани. Просто трябва да... Те вече не очакват кой знае какво. Те чакат просто така нареченото редовно. Има такива моменти, това е... Нали, толкова... Не се бях замислила за това, мъче абсолютно логично звучи. В този смисъл няма какво да убеждаваш, дайте ще направим правителство с някакви грандиози. Не, просто дайте да направим правителство, точка. А така, партиите правят това, правят правителство в крайна сметка. Нещо друго, Лидия каза ни, хора, които... Това е голям проблем. Хора, които не могат да се понасят и не могат да се... Правителство не правят, не се прави от хора. Правителство се прави от партии. И... Тези партии, ако ги наричаме политически партии в една представителна демокрация, когато разбират, че ролята на гражданите е да на избори да гласуват, да си кажат, и това тях нашата отговорност, да си кажем какво мислим за политическата ситуация, за идеите за политическо представителство, но след това, безотносително на това, което ние сме казали, дали се харесва или не се харесва на някой, тези партии трябва да кажат Б и да придвижат политическия процес към създаване на мнозинства. И друго нещо, не може с някой да си говори. Ние сме парламентарна република. Парламент идва от говорене, от разговор, от дискусия. Какво значи? Какво значи не мога да си... Ако не можеш да си говориш... Не си за политиката. Не си за... Абсолютно. Още повече, че в контекста на пропорционалната избирателна система, която мисля, че подходяща се още за българското общество, предвид всички разслоения. Изявленията на някои. Това говорене в парламента предпоставя някакво, че трябва да е ориентирано към създаване на коалиции. И ти толкова е очевидно свръхзадачата на партиите. Да си говорят с оглед на създаване на коалиции и мнозинства, така че да има управление. Давам два примера на финала само. Сме да абсолютно. Два примера само от това, което каза Страхил, как изглежда операционализиране. Т.е. сътворено среда от политици, не от такива, които искат да бъдат. Австрия, изборите от предната седмица, президента не връчи мандат, докато партиите каза, той ги върна да започнат да си говорят, тъй като целта им е да произведат правителство. Нидерландия, Херт Вилдерс, популиста знаме на Европа, спечели изборите и подкрепя правителство, защото другите около него, както каза Страхил, взеха, че си проговориха. Значи това, като си в политиката, означава, че си забрал как се казваш и за тебе стоят ни граждани, които ти представляваш. Толкова е просто. Но това е към Радев сега, което казвате, че той също може да не връчи мандат, докато не се разберат политиците. България не става така. Лидия, финални думи? Финални думи. То винаги е трудно така на финал. много реплики ми дойдоха, но така, да. Това, което искам да кажа, че да, правителство трябва да има. Да, в една нормална, прогресираща европейска държава с парламентарна демокрация би трябвало все пак да има политическите партии, да има около какво смислено да се обединят. Както бе отбелязано, правилно е, че сме в България и това, което на мен ми се иска. Ако има правителство, нека да не бъде на всяка цена. Единственото, с което не съм съгласна е, че не може каквото иде правителство да се продаде на гражданите. Защото, мисля и смятам, че все пак има една критична част от гражданското общество, която няма да се съгласи на каквото иде. Защото ние видяхме едно такова компромисно управление, което доведе до изключително много отлив на гласове и до едно разочарование в крайна сметка, което видяхме и на последните избори, как се изрази електорално. Питайки те, вярваш ли, визирам това, което имаме като факти. Избирателната активност, липсата на кой знае какъв граждански глас и позиция по разни теми, заради които някога преди години е имал доста сериозен отзвук граждански, да го нарека така. А в момента не го виждаме това. И затова те попитах, вярваш ли, но да. Да видим. Да видим. Благодаря ви много за този разговор. Между другото, това, което на мен ми прави впечатление, че са се обрали като поведение политиците. И преди малко имах разговор с Георги Георгиев от ГЕРБ СДС. Гледната им точка е да водят разговори сякаш с всички, ако наистина се окажат отново първа политическа сила и вземат мандат. Така че да видим. Хубаво е поне да ни покажат, че могат да си говорят.
Те първо ще разберем. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред. Очаквам Ники Василковски в студиото.